Как е възможно да ти вземат нещо, което вече си платил и дори не е тяхно? Най-вероятно става дума за фалшифицирани застрахователни оценки, използвани при прехвърляне пред нотариус на 4 март 2026 година. Само дни по-късно, на 10 и 11 март, хора от Промосео, заедно с частен съдебен изпълнител, отиват в базата на Unit Assist с опит насилствено да вземат тежкотоварни автомобили. Само че има един огромен проблем. Тези камиони вече са били продадени седмица по-рано на трето лице, Петко Ангелов. Тоест, Промосео претендира за камиони, които дори според техните документи вече не са техни. И тук идва парадоксът. Камионите първо са обявени за издирване по жалба на Евелин Кршаков. На 4 март 2026 година, свалени от издирване, в същия ден прехвърлени с съмнителни оценки. 2 седмици по-късно, отново обявени за издирване. В момент, в който той вече не е собственик. Това поражда сериозни въпроси за действията и независимостта на прокуратурата в Стара Загора. Да не забравяме и това. На 1 април 2024 година камион ДАФ е продаден на Unit Assist за 390 хиляди евро. Има оферта. Има номер на рама. Има официален имейл от Промосейл с всички детайли. Платени вноски и остатък. И после идва шокът. Въпросните оценки. Ferrari SF 90 страдале 60 хиляди евро, Lamborghini Urus 50 хиляди евро, Mercedes G500 12 хиляди евро, Porsche Panamera Turbo 10 хиляди евро. Всички уж изготвени чрез Дезей. Въпросът е с един. Знае ли изобщо Дезей за тези оценки? И как са направени? А в следващата част ще видите нещо, което ще накара още повече хора да се замислят. Кажи какво мислиш? Нормално ли е това? Сподели видеото, за да стигне до повече хора.